Дойдох в Black Market, защото исках да си ушия нещо специално за един определен повод. Исках нещо официално, но в последствие плановете ми се промениха. Смених си намеренията, реших да си направя нещо по-лежерно, по-спортно, в същото време елегантно, нещо, което да мога да нося всеки ден, с което да мога да излизам както в парка, така и на по-официални места, което да мога да нося и скетови обувки. Хареса ми това, че веднага имаха готови предложения за мен. Веднага измислиха нещо, дори надраскаха ми няколко неща, които всичките ми харесаха. Разбраха моментално точно какво исках, точно какво харесвам, това, което ще ми отива, което ще ми стои добре. И цялата концепция много ми хареса. Хареса ми това, че може да дойдеш тук и като един човек и да излезеш съвсем различен. Това, което тук правят, е не само да ушият нещо за теб, но и да ти дадат цялостен стайлинг, от прическата, грима, от аксесуарите до обувките, което намирам за наистина много, много добро. Харесва ми това, че цялата атмосфера тук е много приятелска, от самото събеседване до цялостния процес. Всичко е, в никакъв случай не те кара да се чувстваш напрегнат или притеснен за нещо, точно обратното. Просто надмина очакванията ми. Харесва ми това, че тук може да дойдеш не за да си ушиеш нещо официално, костюм или бална рокля, тук може да си ушиеш и нещо съвсем спортно, нещо, което може да носиш всеки ден, просто може да си направиш абсолютно всичко. Това до сега не съм чувала за място, където може това да се случи. Карате да се чувстваш специален, обръщат ти цялото си внимание, ти дават на теб. Имаш чувството, че всички работят само за теб, което е страхотен плюс. Бих препоръчала Black Market сигурно на всички хора, които искат да се чувстват специални, оригинални, искат да им е комфортно, искат да отидат някъде, където хората ще ги разберат, ще разберат идеите им и ще ги накарат не само да изглеждат по-добре, но да се чувстват по-добре.